Настани се на удобно и спокойно място, така че нищо да не те притеснява и си позволи да се отпуснеш. Сега няколко пъти поеми дълбоко въздух и издишай. Още веднъж дишай и издишай. Още веднъж дишай и издишай. А сега поеми много дълбоко въздух и го задръж, колкото можеш. Задръж. Задръж. Когато усетиш, че не можеш да задържаш повече, отпусни дъха. Точно така. Сега премини към ритъма на своето естествено дишане и усети навлизането в хипноза на издишване. Усети как цялото тяло се отпуска на издишване. Навлиза в съня. Едно издишване. Едно стъпало надолу в съня. Желано състояние на дълбока, приятна отпуснатост. Дишането става бавно и равномерно. Това те приспива. И моя глас, спокоен глас, те носи към съня. С всяка следваща дума. С всяка следваща дума. Една нова дума. Отпускане. Едно странно усещане в тялото. Отпускане. Едно стъпало надолу. Сякаш спускаш се по стълби или спирала надолу. Бавно и плавно надолу и все по-надолу. Все по-навътре. И всичко друго губи значение. Нито пречи, нито помага. Просто фон. Усещане за сън. Тежест. Тежест обзема цялото тяло. Потъваш. Потъваш. Нежно потъваш. Чувствайки тялото все по-отпуснато, усещаш как то е тук,
но и някак изчезва при всяко следващо издишване. И странно как започва да се разпилява, да се губи. Дъхът става все по-спокоен, все по-фин. Съзнанието олеква, движи се из тялото. Мислите затихват. Постепенно затихват. И сигурно вече усещаш как отпускаш мускулите, ставите, клетките. Отпускаш мислите, чувствата. А съзнанието те води и в миналото, и в бъдещето, и в настоящето, и тук, и преди, и после, и сега. Отвъд времето, между логичното и нелогичното. И докато съзнанието ти иска да знае какво ще стане по-нататък, отпусни скалпа, челото, очите. Усети клепачите на тежали. Отпусни бузите, скулите, челюстта и браничката. Отпусни врата, раменете, гърба и гръбначния стълб. Отпусни гърдите, корема и слънчевия сплит. Отпусни таза, бедрата, колената, пръстците, глезените, стъпалата. Отпусни пръстите и пръстите на ръцете, дланите, китките, лактите, мишниците, раменете. Ето, че цялото ти тяло е отпуснато и натежало. И може да се появи усещането за най-приятния сън и най-приятното отпускане, което някога си имал в твоето легло или някъде другаде. А сега ще започна да броя от 1 до 10. И колкото по-напред стигам броенето,
толкова по-тежко ще става това тяло. И когато кажа 10, ще бъдеш напълно отпуснат. Това приятно и желано състояние на спокойствие. Спокойствие, което лекува, успокоява ума, умиротворява. Умиротворява. Едно, две, три. Когато кажа 4, може да се появи спомена за място, на което се чувстваш спокойно и много отпуснато. И когато кажа 6, но все още съм на 5. И ето, че вече се появява спомена за мястото, на което се чувстваш добре. Аз не зная кое е това място, но за теб сигурно това е много приятно място. 6. И когато кажа 8, може да се появи усещането, сякаш носиш се на облак. Приятно се рееш. Облак, носеч се към съня. И слизаш все по-дълбоко и по-дълбоко в това приятно усещане, желано състояние, вълшебен сън. Но все още сме на 7. Ти си имаш свои мисли. Мислите си имат свои пътища. Тези пътища се разклоняват на още пътища. Оставяш ги да си текат. Текат. Странно завъртане. Днес дори мислите по странен начин въвеждат в релаксация. 8. И ето, че вече се появява това приятно усещане. Вълна на съня. 9. Шумовете стават някак глухи и далечни. Цветовете стават бледи и безлични. Сякаш капка вода върху водна боя. Загуба на форма, съдържание
Мислите изчезват, стопяват се, като водна боя в капка вода. Губиш усещането за своето тяло. Тялото ти е изгубило своята плътност. Това те приспива. Десет. И навлизаш в дълбока, приятна отпуснатост. И сигурно усещаш как съзнанието ти се освобождава. Изпълва се с ефирно вътрешно спокойствие. Олеква, сякаш отделяйки се от тялото. А сега ти предлагам да се пренесеш във въображението си най-красивата планина, която някога си виждал или за която някога си чувал. Сигурно вече виждаш планината. Вече си там. Усещаш топлина на слънчеви лъчи. Чуваш песента на многобройни птички. Почувствай как топлината на слънцето нежно и приятно те обгръща. Погледни пред теб величествения връх на планината. Зелените хълмове, стръмните склонове с богата растителност. Усети какво спокойствие и сигурност излъчва тази планина. Със своята масивност, непоклатимост, с автентичната си красота и енергия. Дишай. Дишай с образа на планината и се слей с това усещане за сила и стабилност. Остани в това усещане сега. И щом усетиш, че си готов, опитай се да внесеш този образ на планината в собственото си тяло, така че да станеш едно цяло с планината. Слей се с планината. Главата ти се превръща в величествен връх. Раменете и ръцете ти в користи склонове. Таза и краката ти са солидна основа. Усети с цялото си същество това чувство за извисяване. Усети величествената снага на планината, гръбначният ти стълб
Превърни се изцяло в планина. Бъди дишаща планина. Безметежна и неподвижна. Отвъд думите и мислите. Едно балансирано, устойчиво и непоклатимо присъствие в този живот. Както много добре знаеш, през деня слънцето пътешества по небето, а планината просто си стои. Но в това непоклатимо планинско спокойствие светлините, сенките и цветовете се променят буквално във всеки миг. Докато светлината се променя и деня се редува с нощта, планината просто си стои, бидейки не нещо друго, а самата себе си. Остава безмолвна и вглъбена, независимо, че сезоните се редуват, а времето се променя не просто всекидневно, а във всеки един миг. Едно безметежно спокойствие, присъстващо в цялото това многообразие. През цялото това време планината продължава да стои непоклатима, без да се влияе от климата или от това, което се случва по повърхността й. Стои стабилна и неподвластна на света на привидностите. А ти се чувстваш така спокойно. Черпиш от силата на планината и природата. От силата на майката земя и всяко следващо вдишване от ароматите на тази планина. Чувстваш себе си все по-спокойно, все по-позитивно. Усети как тази приказно красива планина ти връща автентичната сила. Връща ти радостта от живота. Урегулира процесите в твоето тяло. Мислите са спокойни, радостни, красиви. Усещаш себе си чудесно. Сливане с природата. Силата на планината в теб изпълва те.
гласове на птички, слънчева светлина, топлина на слънчеви лъчи. Усети навлизането на приятната слънчева топлина във всяка твоя клетка. Стабилност, увереност. Остани в това усещане сега. Ще го запомниш, защото е важно за теб. И ще го пренесеш в живота си. Във всеки следващ ден, във всяка следваща ситуация. И когато след няколко минути излезеш от това състояние, ще усещаш себе си чудесно, спокойно, уверено, енергично. На главата леко и приятно. Мислите красиви. Ще се чувстваш прекрасно. Просто прекрасно. И сега насочи ума към вдишването и постепенно със своето собствено темпо ще започнеш да излизаш от това състояние. Гласът ми ще ти въздейства някак по-различно, ободряващо и всяко следващо вдишване ще се връщаш към нормално състояние тук и сега. Всяко следващо вдишване ще се изкачваш все по-нагоре и по-нагоре. Започваш да усещаш тялото по нормален начин. Може да започнеш да раздвижваш краката, ръцете, цялото тяло, чувстваш се добре, чувстваш се като след дълъг и спокоен сън. Сега ще преброя от 5 до 1 и когато кажа 1, ще бъдеш в съвсем будно и съвсем бодро състояние. 5, 4, 3, 2, 1, тук и сега.